Пътищата към по-ниското тегло и по-малкото излишни мазнини са много и различни. Някои от тях по-ефективни и разумни, а други не толкова разумни. Много хора често попадат в капана на един от неразумните начини – гладуването. И дори да постигнат някакви резултати с тяхна помощ, те винаги са краткосрочни и бързо си връщат всичко загубено, че даже отгоре. Ако и вие сте попадали в този капан или пък искате да разберете как да го избегнете занапред, продължавайте да гледате. Нека първо се уверим, че всички сме на една страница и гледаме на понятието гладуване по един и същи начин. Определение на термина гладуване могат да се срещнат наистина много, но в общия случай гладуването е състояние, при което в продължителен период от време човек не успява да си набави достатъчно хранителни вещества и енергия. Макар да не е специално обозначено като гладуване, в научната литература за гладуващ начин на хранене може да се приемат диетите с много ниски калории. В изследванията от този тип, диетата, на която са подложени участниците, е най-често в течна форма и има калорийна стойност от порядъка на 800 калории на ден. За жените понякога и по-ниско, около 500-600 калории на ден. Това обаче в научната литература. В практиката и в реалния живот, поне в нашия екип, наричаме един хранителен режим гладуващ според други критерии. Към такъв тип хранителен режим биха се причислили всички онези, които ви карат да ядете супер странни неща и ви обещават супер бързи резултати. Нещо от сорта на сутрин закусете обилно с вода с лимон, по обяд изпиете едно смути от краставици, магданоз и черен пипер, а за вечеря годжи бери, но само при пълнолуние. Ще смъкнете хикс килограма само за 10 дни. В контекста на това видео ще гледаме на гладуването именно по този начин. Следването на хранителен режим, който цели отслабване и доставя изключително малко калории и енергия. Защо обаче това е толкова лошо? Нали за да отслабнем е необходимо условие да ядем по-малко и да приемаме по-малко калории? И това е добър въпрос. На теория всеки един процес на отслабване се постига чрез гладуване. Независимо дали калорийният дефицит, на който сте подложени, е 5% или 50%, организмът ни гладува и в двата случая. В първия случай по-малко, във втория малко повече. Разбира се, тялото ни е устроено така, че когато му липсва енергия, да черпи от резервите си. Тази резервна енергия може да дойде от няколко места, но най-големият и основен резерв са подкожните ни мазнини и в по-малка степен висцералните, тези около нашите органи. Ако гладуването е в размер на 5% калориен дефицит, тялото ще черпи бавно по-малко запаси, докато при 50% ще черпи много повече и много по-бързо от тези запаси. На този съвсем общ и базов принцип се гради теорията за отслабването. Накарай тялото си да черпи от енергийните запаси. Погледнато по този начин е нормално много хора да си задават въпроса защо тогава просто не спра да се храня или да не започна да се храня с много малко храна, докато не постигна целите си, като по-ниско тегло и по-малко излишни мазнини, а след това ще напълня хладилника и стомаха си отново. Какво толкова може да стане за 2-3 месеца контролирано гладуване? Именно на тази идея и на този начин на мислене ми се иска да обърна малко по-сериозно внимание, тъй като прекият път често се оказва по-дълъг и има много причини да изберете по-заобиколния. Ето и по-важните от тях. Един от сериозните недостатъци на гладуващите режими е, че трябва да имате изключително силна воля, за да се придържате към тях в дългосрочен план. Ако диетата е от тези вълшебните в интернет, те по подразбиране са краткосрочни. Не само защото бързите и лесни резултати продават повече и по-бързо, но вероятно и самите автори на тези диети знаят, че нормален човек не може да следва подобно безумие дълго време. Всеки може да издържи няколко дни на малко храна, но да се прекарат месеци на по 500-800 калории на ден е нещо, което малко хора биха могли да направят. Най-често се стига до момент, в който човек не издържа, волята рухва и комбинацията от психически и физически стрес водят до зарязване на режима и неконтролируемо ядене с дни. Накрая всички изгорени мазнини се връщат обратно, всичко се връща в начална позиция, но този път човек е крайно демотивиран да започне наново. Може би знаете този феномен като йо-йо ефект. При гладуващите режими дефицитът на енергия е толкова голям, че реално каквото и да ядете ще има резултат. Не, че може да си позволите много, все пак не трябва да прескачате границата от 500-800 калории на ден. Това, че има резултат, звучи добре, но под повърхността си е сериозен проблем. За дългосрочен успех са необходими правилни и добри хранителни навици, а в повечето случаи именно липсата им е това, което на първо място е довело до нуждата от отслабване. Докато при по-бавният подход разполагате с предостатъчно калории, може да си позволите много повече храна и това позволява да се научите да изграждате добре дневното си меню, то на гладуващ режим просто нямате никаква възможност за това.
Колкото и да ви се иска да добавите това или онова, за да може менюто да стане разнообразно и богато на хранителни вещества, 500-800 калории просто не позволяват. Дори да приемем, че успеете да се придържате към гладуващ режим, тъй като храната, която може да си позволите изключително малко, съществува наистина висок риск от дефицит на някой витамин или минерал. Не всички обръщат внимание, когато четат научните изследвания с хора подложени на по 800 калории на ден, че към течните формули, провеждащите изследването, добавят и сериозен комплекс от всички необходими витамини, минерали и други жизненно важни хранителни вещества. Разбира се, това лесно може да се направи от всеки друг на такъв тип хранителен режим, чрез хранителна добавка, но има и хора, които пропускат тази малка подробност и това води до неприятни последици. И все пак да си набавяш необходимите микрохранителни вещества предимно чрез добавки определено научи човек на правилни и добри хранителни навици, за който проблем вече ви споменах преди малко. По принцип, загубата на чиста тъкан и мускулна маса е много рядко срещана, особено при хора с значително наднормено тегло и затлъстяване. В тези случаи тялото разполага с предостатъчно енергийни запаси и това помага в голяма степен. Дори да има загуба на чисто тегло, тя е минимална. Проблемът е, че в капана на гладуващите режими попадат и хора с не толкова много излишни мазнини, които искат да се отърват от едни 4-5 кг, понеже, примерно, не им се вижда най-долният ред плочки. При тях загубата на мускулна и друг орган на тъкан може да е в много по-сериозна степен, например 30-40 или дори 50%, ако не се внимава и не се вземат необходимите мерки това да се предотврати или поне да се сведе до минимум. Ако пък си мислите, много важно и без това не ми трябват тези мускули, няма да се явявам на състезания, помислете отново. На първо място мускулите изразходват 3 пъти повече енергия от масната тъкан, а останалите органи още повече, между 50 и 100 пъти повече. Иначе казано, колкото повече мускули и друга енергоемка тъкан губите, толкова повече намалявате количеството храна, което може да си позволявате за бъдеще. А това е чудесен начин да подсилите йо-йо ефект. И като стана въпрос за бъдещето, не всички обичат да мислят какво ще бъде след 30, 40, 50 години, но нека ви споделя един важен термин – саркопения. Това е състояние, при което с напредване на възрастта се наблюдава естествена загуба на мускулна тъкан. Това, разбира се, води до редица проблеми, най-вече нарушаващи качеството на живот, но също така и увеличават риск от здравословни проблеми. Някои от причините за саркопенията са известни и други не са, но най-доброто, което можем да направим, за да я намалим и сведем отрицателните ефекти до минимум, е на първо място да поддържаме колкото може повече мускули и да изтрим от съзнанието си думите «те и без това не ми трябват». Който опитвал да следва гладуващ режим за повече от няколко седмици, знае за какво става дума. Дори само седмица-две са необходими, за да ви накарат да се чувствате ужасно, без грам енергия за вършене на каквото и да било и с чувство за апатия към всичко, което се случва наоколо. По време на такъв режим, с цел оцеляване, тялото ви кара да искате само едно – да лежите и да гледате с празен поглед. И да ядете, разбира се, но това се подразбира. Започва да страда социалният ви живот, не може да вършите служебните си задължения както трябва и най-малкото нещо може да ви изкара извън релси. Да, всички имаме кофти дни, но при следването на гладуващ режим не са просто дни, а месеци. Може би най-съществената и важна причина да не следвате гладуващ режим е, че подобен тип хранителни режими не са дългосрочно решение на проблема с излишните килограми. Дори да постигнете резултати, а такива без съмнение ще има, все пак не ядете почти нищо, почти гарантирано всичко ще рухне много бързо след това. Дори съм напълно убеден, че много от вас вече са се сблъсквали с този проблем. Започвате някоя магическа диета, постигате супер резултати и в следващите няколко месеца също така супер се връщате в начална позиция. Нека приемем, че по някакво чудо сте успяли да се придържате към гладуващ режим за няколко месеца и сте смъкнали 10-20% от теглото си. Нека видим какво се случва тогава. В този момент вие изпитвате ежедневно зверски глад и мислите постоянно за храна, все още не разполагате с добри хранителни навици, може би сте загубили малко мускулна маса или друга важна органна тъкан и въпреки задоволството от постигнатото, все още има наченки на депресия и нещастие. И в момента, в който си кажете супер, кантарът показва хикс килограма, приключвам с диетата, бумерангът се връща и ви цапва право през челото. Тъй като нямате идея как би следвало да се храните, а и реално до този момент не сте си задавали въпроса какво следва след изтичането на финалния ден от диетата, започвате да се храните както преди да отслабнете, забравяйки, че именно този начин на хранене е бил проблем и именно той е причината да се налага да отслабвате. След месеци хранене тип фотосинтеза, гладът няма как да се пренебрегне и обикновено човек се чувства гладен с седмици, дори да си набавя достатъчно храна и енергия. Съответно всичко, което ядете, го ядете в повече от преди,
И разбира се, добавяте по нещичко като бонус. Не съобразявате обаче, че при 10-20% по-ниско тегло може да си позволявате по-малко храна, а дневната дажба е допълнително намалена и от мускулите, които вероятно сте изгубили. Всичко това, заедно с още някои дребни детайли, в най-добрия случай води до наистина бързо възвръщане на всичкото свалено тегло, а по-често се стига и до по-лошата ситуация – да качите още няколко излишни килограма отгоре. Надявам се, че вече разбирате защо да гладуваш и да следваш магически диети не е разумно. Изниква обаче въпросът какво тогава е разумно и правилно отслабване. Това е въпрос, който изисква отделно видео, което предстои да публикуваме съвсем скоро и за да не го изпуснете, препоръчвам да се абонирате за канала ни и да активирате нотификациите за нови видеа. Междувременно препоръчвам да започнете като научите нещо наистина важно, а именно какво определя едно хранене като здравословно. Може да го направите в това наше видео. Не забравяйте да се отбиете на нашия вебсайт bb-team.org, а докато сте там разгледайте услугите, чрез които можем да ви бъдем от полза. Благодарим също и на нашите партньори за възможността да снимем това видео в тяхната зала за високоинтензивни функционални тренировки Skillbox by Atama. До скоро!